Любчо Балджийски, а Тихтиман най-добрият джамбаз. Батко Любчо, най-добрите цени. Ихтиман на линия, тоя поздрав е за един човек. Батко Любчо Балджийски! Ихтиман се носи име силно. Любчо Балджийски звучи стабилно, агнета тежки като планина. Който купи пак се връща веднага. Овце най-яки първа класа, при него винаги има аванта. Хора идват отблизо и далеч, щото знаят, Любчо е човек. Качество топ, цена направо шок. Като каже цифра, всички викат кипи, Любчо гледа стадото, всичко личи. Вижда има, не е просто търговия, затова при него има гаранция. Не лъже хора, не върти номера, думата му тежи, истинска игра. Ихтиман говори, всички го знаят, най-добрите сделки при него стават. Кой каквото иска, при него го има. Любчо работи, няма спиране, няма зима. О, Любчо, батко номер едно, най-добрите цени, удряш право в сърцето. Агнета тежки овце като бетон, Балджийски държи целия район. Ей, Любчо, братко, жив и здрав бъди, с такива хора светът върви. Работиш честно с душа и мерак, за това